Evo kefao, Симе, къде си бе? Снимаш ли? Да, бе. Да, бе, ма и овжи или има тук, бе? Да, бе, горе имаше чуть. Но не нещо, нищо нема фанат май днеска. О, ти бе, сега тъмън, че го стигнем от тук глигани. Айде! О, леле, майко! Има ли още некой? Чие то бе сиг, бе? Откъде се появи? Човече, му си да требра. Продавам го 200 лева, той е печар. Качвайте го! Куцата! Изморил се,